почни! Ще спа, успих път.
игри! Искате ли игри? Да! Хайде да излезе група балъбници! Бани, бани, извинявам се! Бани, бани, излезе! Видяхте ли картончетата? Да. Искате ли всеки да се вземе по едно картонче? Да. Я се вземете и ми покажете какво. Само по едничко. Я ми покажете какво има на картончето ви. Който има на картончето бомбонче, госпожа Андреева ще му даде бомбонче. И, а който има балонче, госпожа Ангелова ще му даде балонче. Но слушайте правила. Вътре има скрит предмет. Всяко дете може да отвори само едно лище от опаковката. Започвам първа аз. Нали може? Да. Хоп. Само едно лище. Да. Не може. Не може ли? Ще ми разрешите ли да отворя първа? Да! Ето вълшебната думичка помага. И здрава изненада. Аз махам първото лище. Ха! За теб. Махай. Разгъвай. Хоп! И тук няма изненада. Предавай нататък. Дай на следващия. Видим кой е вътре сега. Ти ги има ли изненада? Не. Само по едно лище беше правилото, нали? Я не знаю, что это.
И във вашата турбичка има вкусна изненада, но слушайте какви са правилата. Госпожа Атанасова ще ви свири хубава игрива мелодия. Ще подаваме турбичката на всяко дете. Когато музиката спре и турбичката е в мен, аз изнимам изненада. И подаваме на всяко дете турбичката. Да ви покажем. Готови ли сме? Да! Тръгваме в кръгче! Не, да! Тръгваме! Тръгваме! Подаваме в турбичката на госпожа Михайлова! Не, остава. Добре. Ето, Алекс. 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 Ал
Затова те искат да изпеят още една песен и после ще изиграем една много интересна игра за рожден ден. Пляскаме! Честно да играем. Yeah.